Днес ще разгледаме някои уроци от книгата на Неемия. Но преди да кажа нещо за, за всъщност строителя на Иерусалим след а, и след завръщането от Айлонска плен Неемия, искам да кажа нещо за това къде сме, какво работим. Някои знаят, други не. А, в момента живеем и работим в а, град, който се намира на 130 км западно от центъра на Торонто, казва се Брантфорд и между Брандфорд и Париж, Онтарио, Александър Грейн Бел прави първата телефонна връзка света в началото на 20 век. Брандфорд има музеи на телефона и когато съм разглеждал, видях, че Александър Бел е имал виждане как, как да се направи дори конферентна връзка, да говорят не един, а още в началото на 20 век, как трима човека могат да говорят едновременно, един да слуша от другата страна. Град Париж Онтарио се намира на около 15, на 20 км от Брантвърд. А, Там пък а, няма кула на Айфелова кула, има е една огромна река, но е наречен така, защото когато са копали около града, намират гипс, който гипс всъщност се оказва, че е намерен преди време около Париж, Франция. И как да кръстиш града, след като вече е гипсиран с парижки гипс, кръщават го Париж, църквите ни, едната е на посещаемост между 45 и 60 човека. Това е по-голямата. Църквата има пет етнически групи. Имаме европейци, имаме бели канадци, имаме тъмнокожи канадци. Имаме хора от Карибския басейн, предимно от Ямайка. Имаме една голяма група филипинци и също така доста твърде голяма група от Африка, съставена от Зимбабве, Руанда и Южна Африка. Всяка първа събота на месеца, в следобедните часове, за две различни групи, едната с поредимно деца и млади семейства, другата от по-възрастни, отиват в два различни старчески дома и пеем. Пеем християнски песни. Предварително сме се оговорили, те ни чакат. Това е един вид служене, което правим. Децата водят много често в Евангелизациите или ако правим нещо за децата, правим го така, че да привличаме и други хора в обществото. Раздаваме брошурки. Аз преднаде път, като бях тук, ви показах някои от брошурите. Някои от тях нося в себе си. Това са едни малки брошурки, които раздаваме. При всеки един удобен случай Вероника и нейните Габи и техните приятели всъщност са силно активни в раздаването на такива брошури. Дори аз се научих да си нося едно пакетче и като ми се отвори възможност някъде да раздавам. Малката църква, Париж, както и голямата, са над 110 години от тяхното основаване. Всъщност, миналата година, април месец, чествахме 110 години от основаването на църква Париж. Въпреки, че конкретната дата е през октомври, мони, решихме малко по-рано, тъй като октомври вече е време за евангелизация и се натварва графика. Бяхме поканили много хора от обществото, дойде всъщ... а дойдоха Дойде един депутат от а, Народното събрание, всъщност парламента, така се казва. Там има парламент на Канада и всяка провинция си има парламент. И депутата в, на парламента на Онтарио, който дойде, по това време служеше и като председател на парламента, председател на Народното събрание. Там е прието и много приемливо, дори и окуражаваме такива висшестоящи лица, като дойдат, да се обърнат към църквата, така че той не само дойде, но ние използваме винаги момента да се молим с тях и за тях. Това е един човек, който е с много силна вяра. И първият път, когато го чух, да говори в нашата църква, да, да поздрави църквата по случай едно празнуване на нашата мултиетничност на многото. Е, той за три минути направи такава проповед за своята вяра, че имах чувството, че трябва да стана, да кажа Амин и да приключим богослужението. А, също така. Това разбира се е малко странно, като го казвам тук в България, защото мисленето там и тук е много по-различно и отношенията са много по-различни, но това се прави. Това е една малка църква, да ви кажа, от 15 човека. Когато са започнали, когато построили църквата, съжалявам, когато са основали църквата в началото на, 9, на 20 век, 1906 година, Вярващите, които са били, те са били няколко семейства, решават верно да дават на Бог това, което принадлежи на Бог, т.е. десятъка. Дават десятъка, който тогава е бил 50 цента и запазват отделно две банкноти от 25 цента, слагат ги в една рамка и до ден днешен се пазят оригинални, включително и едно писмо написано от дядото на една от нашите сестри в църквата, кога са дошли, какво са направили. Тази църква не само е верна в десятъка и в даренията, но е благословена точно заради това, че е верна и в десятък и в дарения. Знаете ли на 13-та събота колко дарения събират? 15 човека, от които само трима работят и останалите са пенсионери, т.е. фиксиран доход? 850 до 1000 долара. Няма нищо. Няма значение. И България може да събира. Искам да кажа, нека да бъдем верни. И знаете ли, че когато събирахме преди няколко тримесечия за 13-та събота, за да се облагодетелства нашата дивизия, тука, за, за проекти в нашата дивизия, интеревропейската интер дивизия, знаете ли, че тази църква беше силно впечатлена от това какво се прави тук и дадоха. А, няко, а един път чух, че вероятно даренията са повече, тъй като има хора, които през тримесечието дават към 13-та събота. Там има едни е, е, малки... А, Пликчета, в които като пъхнеш дарението пишеш на къде да отива и казват, че въпреки, че сумата е от 1000 долара вероятно реалната сума е не по-малко от 1100 долара т.е. всичко отива за служение. Църквата верна на Бог, Бог и Бог я е благославя когато трябваше миналата година да правим празнуването 110 години от църква Париж от 15 човека, 8 бяха работоспособни да помогнат посрещнахме 100 човека аз го казах на църквата, не че съм го видял, но казах, имах чувството, че ангелите помагаха повече, отколкото хората. Защото бяхме малко, нямахше много хора, които да помогнат. Това е общо бят, това е координиране, приход, влизане и излизане на хора. Бог направи такова едно чудесно, приятно духовно преживяване. Няколко пъти ми се е случвало да разказвам в нашите църкви истории от България и съм разказвал историята на Сашо за това как спасява семейство от изгаряне и от, и от... Истина, им има в очите. И съм го използвал като пример за това как Исус всъщност вижда смърта в очите си и не се страхува да скочи, да слезе от небето и да ни спаси. А пред, предната събота, като бях тук, а, бях дошъл и съм с тенденция да си почивам, разбира се. Имаше чужденци, трябваше да превеждам. Не знаех дали ще се умея да се справя с превода, те накрая ми благодариха за превода, но казаха нещо много важно, което на мен много ми хареса. Казаха, това беше пастор Данил Антонов говори тогава, беше господна вечеря, ако си спомните. Казаха, това беше най изключително добра и силна проповед. Много добър проповедник има тази църква. И аз го казвам не защото Данил ми е познат и сме расли в една църква с неговия брат, а просто защото и аз наистина забелязах, като че ли Бог направи едно чудо тази събота, то всяка събота има чудеса, дори ние да не ги виждаме, но Бог по определен начин като че ли говори точно на тези чужденци тук да ги докосне. И за тях беше чудо да участват в Господната вечеря. За тях беше привилегия да участват. Брата и сестри, когато дойде някой в нашата църква, дори и мюсюлманин да иска да участва в Господна вечеря, дори да има татуировки, дори косата му да е с 15 вида цвята, да има обици, искали да участва, да бъде част от Божия народ. Нека да му подадем ръка и да кажем Бог приема и такива. Бог приема и такива. Ние проповядаме, че изми краката на юда, но ние лично отказваме, когато дойде някой юдовец. Нека да, да, да последваме наистина примера на Исус Христос. Разбира се, и в нашата църква има някои проблеми и най-големият проблем съм аз. Да, ако нещо не върви както трябва, пасторът е виновен евангелизации не вървят, пастора е виновен. се скачват или зад пастора е виновен. Някъде нещо не вървяло и аз се опитвам да приема факта, че за всичко съм аз виновен. Но, пък от друга страна, искам да помогна на църквата да разбера, че аз не мога всичко да направя. И казвам, вижте, Бог ви е дал небесни дарби. Вие вярвате ли го? Да, вярваме. А църквата като избира да работят различните отдели, ги избира точно с цел да мотивират действието на църквата, да, да, се, да се движи работата на църквата. Всеки отдел трябва да се събере, да направи планове за следващата година или три месечи Представят ги на старейшините. Аз и сега имаме само един старейшина, преди бяхме трима. Събираме се, обсъждаме, не сме връщали нито един план на отдел назад, да кажем, това не може да стане. Може да зададем въпрос, може да поискаме малко уточнение. Преднасяме го веднага на църковния съвет. Църковния съвет вече знае, че това е одобрено на първо ниво. Дискутира се и веднага търсим начини как да постъпим така, че делото, Божието дело, да върви напред. Искам да ви окръжа, не се отчаявайте. Бог ви е дал дар ви. Работете заедно с пастора, независимо кой е пастора. Днес пастор е Данил Антонов, утре може да бъде Антон Данилов. Ако може да има и такова има някой ден. Нека да работим заедно, защото Бог ни е поставил тук да бъдем светлина. Един от начините, по които Бог иска да ни накара да работим е като ни е дал дарви, които ние можем и трябва да използваме. Иначе, наистина ставаме. Нали така пише Исус, светилото го слагат за да свети, а не го слагат под похлопак. Шиника е вид похлопак, да го скриеш, за да не свети. Нека така да светим. Че хората да видят нашата светлина. Напоследък дори ми се случва да проповядвам прав в моята църква. И причината, поради която проповядвам прав, са две. Всъщност, причините са две. Първо, за да не заспя. Знаете ли колко е лошо да заспиш по време на проповед и ти да си проповедник? Един мой колега казваше, проповядвам, имам 10 листа написана проповед и вече съм си отекчил от собствената си проповед на втория лист. Случва се и това нещо. А другото е, когато дойдем в Божия дом, ние искаме да общуваме. И много пъти сме си говорили, че църквата, начина по който ние се държим един с друг, един към друг, е вид проповядване дали ще привлечем хора или ще ги отблъснем. Един път си купувах пица, парченце пица и питам, коя пица какво има? Отвътре е един така младеж, висок, с полугръб към мене, нещо така, израмжа. Кво ти пука, какво има бе? Взема и яш. Ако не бях гладен, нямаше да купя от това място, вервате ли ми? Никога нямаше да купя заради от неговото отношение. И много пъти си давам сметка, че аз като пастор и ние като членове или привличаме или отблъскваме хора. Така че нашата църква, начина по който водим богослуженията, начина по който се държим вън, начина по който се държим вътре в църквата, много определя. И точно това ще разгледаме днес в Неемия. А друго нещо, което е развил съм един много лош навик, така че ако днес го приложа, ще ви помоля да ме извините. Няма да ви прекъсвам. Ако искате нещо да споделите, няма да го прекъсвам. Но вдигнете ръка, за да спра да говоря аз. Това е един много лош навик, който развих напоследък. Не обичам да прекъсвам хората, когато почнат да си шушукат и да си говорят, и аз спирам. Нали? Не е уважително да, да, се намесваш разговора на други, Сашко. Просто го правя, искам просто да ви предупреда в случай, че го направя, да ме извините. Казах ви, грешен човек съм, правя грешки, ако я е направя, да знаете. Библии носим, нали? Трагедия е да ходим на църква и да не носим Библии. В електронен формат. Изведете телефоните на мен. Не ми пречи да ползвате телефоните в църквата, стига да са на Библията, а не на Фейсбук. Фейсбук за по-късно по друго време. Надявам се всички да, им, да знаем къде да намерим книгата на Неемия. Тя се намира между Ездра и Естир. Така, стария Завет, малко преди Псалмите. Книгата е от 13 глави. Това е една история, която се развива след Вавилонския плен да направим един бърз преглед на контекста. Мойсей, преди влизането в, на Божия народ в обещаната земя, казва «Спазвайте закона и бъдете верни Богу». Префразирам. По времето, когато Израиляните са в обещаната земя, има периоди на вяра, има периоди и на неверие. Бог е казал, ако сте верни, ще просперирате, но ако не, ще ви накаже и най-накрая ще ви заведа в плен. И докато са в този плен, нали така се моляха, дори там да сме, Бог пак ще, ще ви върне. И когато Израиляните най-накрая, юдеите, всъщност израеляните вече са разбити, като десете племена са разпръснати от асирийците. Когато Вавилон идва и завзема юдея, заедно, заедно с виновните заминават и някои невинни. Това са Данаил и неговите приятели. 68 години след началото на плена, Данаил прочита в книгите на пророк Еремия, колко време остава до края на плена и се моли? Две години по-късно цар Кир с персийската армия завзема Вавилон и, и заспочва новото царство. Толерантни към религиите и вярванията на различните племена, персийците и медяните дават право на евреите да се завърнат сво, в своя народ, в, в, в старите си земи. И няколко потока от изселници заминават. Един от евреите остава, който остава в Персия, това е Неемия. В първата глава четем историята на Неемия Ахилиевия син. В месец Хаслев, в 20-та година, когато бях в столицата Суса, един от братята ми Анани и дойде от Юда, той и някои други попитаха го за избавените юдеи оцелели от плена и за Иерусалим. И те ми казаха, останалите, които оцеляха от плена в тамошната област, са в голямо тегло и укор. И стената на Иерусалим е съборена и портите му са изгорени с огън. И когато чух тези думи, седнах да плаках и тъжах няколко дни. И постих и се молих пред небесния Бог, казвайки. И от 5 до 11 стих е цялата молитва на Данаил, а, на Неемия. И тя много прилича по съдържание на 9 глава Данаил. И молитвата на Данаил. Ако отворите и сравните в къщи 9 глава на книгата Данаил. Молитвата е от 1 до 11 стих. И тази на Неемия ще забележите, че признават греха на народа пред Бог. При, признават, че Бог е постоянно верен на завета си, те, за съжаление, евреите, са се отклонявали от, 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 от Бог и са били неверни. И всъщност за това Бог ги е изпратил на заточение. Сега обаче, какво е различно при е, че заточението е свършило, предстои, предстои някакво бъдеще за Иерусалим, но то не е това, което... но той не вижда, и не знае какво всъщност, колко е лошо. Единствено, че един от братята му Анани идва и му докладва. Достоверен източник му предава какво е истинското състояние на Иерусалим. И той започва да се моли. Времето ни е кратко, за да прочета цялата молитва. Но в цялата му молитва той свършва, цялата молитва завършва с думите, моля 11 стих, моля ти се, Господи, да бъде охото Ти внимателно към молитвата на слугата ти и към молитвите на слугите ти, които обичат да се боят от името ти и направи да благоуспее, моля ти се, слугата ти днес и дай му да намери милост пред този човек, защото аз бях веночерпец на Царя. Когато чува състоянието и трагичната вест. Неемия не се отдава на отчиняние, а в главата му започва да работят планове за бъдещето. И той, не, той вече в молитвата си подхвърля идеята, че има надежда, има и бъдеще. Бог понякога работи с хора, които са неспособни за позицията, за която ги вика, като Моисей. Той, не, той, той бягаше от водаческа отговорност, но Бог го постави да бъде водач. Но понякога Бог работи и с хора, които са способни за това, за което ги вика, както беше апостол Павел, след определен период на преработка и както е Неемия. И той преминава един период на подготовка. В ума си Неемия вече има виждане какво трябва да се направи. Но той е на основен, на, на, на много важен пост. И той трябва да работи през царя. Когато дойде лошата вест за състоянието на Божият град, Ерусалим, град на мира, това означава Неемия се обърна към Бог с молитва. Пред Бог бяха съгрешили и пак към Бог се обърна. На Бог бяха, към Бог бяха извършили зло и пак към Бог се обърна. И постави себе си пред една позиция. Боже, от Теб зависи бъдещето на този народ. От Теб, Боже, зависи бъдещето на този град. Господи, от Тебе зависи. Но и ние сме зависими от Тебе. И когато, Моис, и когато Неемия започва да а, си спомня обещанията на Бог към Моисей, не, неверието на народа си и какво предстои, той няма друг начин, освен да признае пред Бог вината си, но и да потърси, Боже, какво е бъдещето за нас. И ние днес, когато виждаме в какво състояние сме ние като личности, семейства, църква, дори държава, можем не, а трябва да застанем пред Бог с молитва. Големите реформации в Библията са започвали или с Библия, четене на, на свещеното писание, казвам Библия общо взето, някъде е имало само един свитък, някъде е имало няколко свитъка, или започва с четенето на, на писанията, води към молитва и действия, или е започвало с молитва, както тук, писание и води към действия. Библията, сега, тъй като имаме цяла и молитвата са неминуеми, Желанието и нуждата от реформация. Ако църква Бургас иска да настане промяна, то е необходимо да отворим не само Библията си, но да я четем и да изучаваме. Не си мислете, че сте глупави, за да не може да разберете Библията. Казвам го директно: има адвентисти, които считат, че ако не го прочетат сдъвкано от някой друг, те не могат да го измислят същото. И аз ще ви покажа добрят не, аз всъщност вие ще си покажете, ако дойдете, ако направите грешката да дойдете, ако сме повече, отколкото сме сега добри, ако сме по-малко, ще ви пише на от отсъствие, ще разберем как ние можем да изучаваме Библията по начин, по който Бог да ни говори и да се храним. Великите реформатори са знаели, че без Бог не могат, без свещеното писание не могат и без молитва и връзка с Бог не могат. Ако църква Бургас иска да има промяна, реформация, ако църква София В, ако църква Пловдив, ако Свищов или Сандански иска да имат промяна и реформация, тя няма да започне от гледане на около кой какви грешки прави, от писане на неразумни коментари по Фейсбук, ще започне с четене на Библията, търсене на Божието Слово и молитва. И Неемия след като казва, аз бях виночерпец на царя, описва във втора глава в Месец Нисан, това не е колата Нисан, това е Месец Нисан, има такъв в еврейски календар, 20-та година на царя Аксеркс, като имаше вино пред него, аз взех виното, да го дадох на царя и като не бях изглеждал по-напред, посърнал пред него, царя ми каза, защо е посърнало лицето ти, като не си болен? Това не е друго, освен скръп на сърцето. Тогава се оплаших твърде много и казах на царя, да живее царя до века как да не е посърно с лицето ми, когато градът, мястото на гробищата на бащите ми е запустял и портите му изгорени с огън. Виночерпец на царя означава поднасящ течност, която царя пие. В нея може да има разтворен отрова, т.е. всеки изглед в очите на съмнение на Неемия да, е можело да означава край на живота му до този момент. Царят ръководен от Бог и може би е имал и тази дарва да усеща хората, иска да разбере защо си така посърнал. И не говори за това, че изглежда крак те боли или имаш забобол. Това е болест на душата. И тогава не ми описва. Казва царю да си жив до века. Типичен начин за обръщане към високопоставен цар. Следващото нещо, което е казва, как да не съм в това състояние, когато градът родния ми град, Градът на гробищата на бащите ми, знаете ли защо използва този израз? Защото древните са уважавали мястото, където техните а, предшественици са погребани. Този град е разрушен. Царю, той има нужда от съграждане. И царя бързо мисли и действа. Както Немия бързо мисли и действа, така и царя бързо мисли и действа и казва а, за какво правиш прошение. И той се помолва пред Бог явно в ума си и казва на царя, ако е годно на царя, ако слугата ти е придобил твоето благоволение, изпрати ми фюда в, в града на гробищата на бащите ми, за да се градя, да го съградя. Царя пак му казва, колко време ще е пътешествието. И след това царят всъщност във втора глава а, дава не само писма и права на Немия да се гради, но подпомага строежа и градежа. Древните персийци, съм чел в някои коментари, всъщност са вярвали, че ако една общност се моли, една общност, спо, помогнеш за благоуспяването на една общност, за тяхното развитие, за тяхната религиозност, ти всъщност спомагаш на себе си, като ръководител. Тоест, ако днес ако днес Вики и Сашко, да кажем, двамата искат да подпомогнат развитието на, кажи ме, едно селце в Кържалийски район, където няма адвентист. Глухар. Ако ти помогнеш в село Глухар да има един адвентист, да не говорим за цяла църква, а представи си цяла църква, ти помогнеш за израстването на село Глухар, да кажем економически. До сега не са имали аптека и болница, но ти го направиш. Ти всъщност подпомагаш цялостното израстване на региона. Това е било вярването на персийците. И царя спонсорира и помага на Неемия да тръгне за обратно към Ерусалим. Но, но, винаги когато се започва едно действие, полза на Бог, под Божие ръководство, за Божие добро, има и противопоставяне. И в 10 стих на 2 глава влизат антагонистите, тези противниците, тези, които ще създават проблеми от тук нататък. И когато аронецът са, са навалат слугата му Тови, амонецът, двамата, чуха, оскърбиха се твърде много за това, че е дошъл човек да се застъпи за доброто на израиляните. По-нататък ще чуем и от тях. Тогава, 11 стих, така дойдох в Ерусалим и седях там три дни. Станах през нощта аз и неколци на други с мене, без да яве никому, що беше турил моя Бог в сърцето ми да направя за Ерусалим. И друг добитък нямаше с мене, освен добитъка, на който яздах. Тоест, той е трябвало да обикаля тъй, с надобитък, тъй като ходенето пеша всъщност е да бъде малко по-трудно. Бог слага в сърцето на Неемия план за действие. Неемия мисли как да го разработи. Неемия планува какво да направи. Неемия взема самишленици, с които обхождат стената и разглеждат състоянието. И след като минава, и след като тръгва, той описва къде е ходил, какво е видял. И накрая в 17 стих казва Вие виждате бедствието, с което се намираме. Ерусалим е опустошен, портите му изгорени с огън. Елате да съградим стената на Иерусалим, за да не бъдем вече за Знаете ли кой го казва? На своите сънародници. И разправих им как ръката на мой Бог беше добра над мене. Немия не се срамува да каже Бог ме води и Бог ме ръководи. Понякога ние се страхуваме и срамуваме да кажем, чувствах, че Бог ме ръководи. От страх да не ви Бог да спре да ни ръководи или от страх да не би това да се разбере по погрешен начин. Значи ние се молим от една страна, Бог да ни ръководи, а от друга страна се страхуваме да дадем свидетелство. Не не се страхува. Не ми е смел да каже, Бог ме води. И когато той има вече виждане от Бог, визия, когато усеща, че Бог го ръководи и казва на своите самишленици, те казваха да станем и да градим. Убедени, Последвайки визията на един ръководител, следвайки виждането на един лидер, виждайки, че той стратегически вече е планувал и има великата мисия и цел, неговите сънародници казват да станем и да градим братя и сестри, понякога може да е пастора да бъде човека, който да каже, братя, Бог ни насочва да започнем да работим в меден рудник, избрах просто така случайен пример. Може идеята да дойде от. Брат, брат Колю или брат Гош, може да дойде и Виждане, мисия, визия, цел, споделяне и положително ефектираща всички и народа, какво каза? Да станем и да градим като едно. Всички ние обединени. И трета. А, какво означава да станем и да градим? Трета глава. Между другото, преди да почне градението, тези антагонисти се присмиват. Вие ли? Вие нищо няма да направите. Забравете. И вероятно планувате да правите възстание, тъй както в миналото сте правили. Когато тръгнем да правим нещо добро, винаги ще се намери онзи или онази или онези, които ще започнат да варят кирливи ризи. Точно това правят тези антагонисти. Вие се опитвате да изградите Иерусалим, за да вдигате бунтове. Ние знаем вашата история. Искаш да се промениш Искаш да промениш нещо в живота си, било то в физическо здраве, в отношение, в емоционално здраве и все някой ще, ще се намери да. Аз те знам, ти нищо няма да направиш. Ти няма да успееш. Това, което се тръгнал да правиш, никой не е успял. Знаете ли, че нито едно откритие на света нямаше да съществува, ако някой се беше вслушал в това, че това никога не е правено, това никой няма да го направи. Разказват, че бащата, пастор Райт, се. Е бил на пасторско събиране с пастори в своята деноминация в щата Северна Каролина. И там се е дискутирало бъдещето на света и той се изказва, че човек никога няма да може да се, да се вдигне от земята, да лети. Прибира се вкъщи двамата му сина работят върху проект за първия самолет. Човек никога няма да може да лети в космоса, лети ли човек? Сам не, но с устройства. Неемия решава да съгради Иерусалим. Намират се тези, които ще му кажат, това няма да стане. И в църквата има хора, които когато църквата се подигне да работи за Бог, все ще се намери някой да изважда кирливи ризи, да вади стари спомени или да хвърля камъни на обвинение и критика, за да разруши. Немия обаче казва, тръгваме да градим. Тогава първо трета глава, първо свещеник Илиасив и братята му свещениците станаха и съградиха овчата порта. Свещенослужителят, Религиозното лице не се срамува да хване чука мистрията, камъните, вар и строителния материал, и да работи. Те осветиха и поставяха вратите и до, и до кулата, и дори до кулата Мея и осветиха до кулата Ананеил. До него градяха ерихонските мъже. До тях градеше за кури Израилевия син. Рибната порта се градиха санаевите синове, като положиха градите и поставиха вратите и ключалките и лостовите. И до тях и се започва. До тях градеше, до тях поправеше, до тях бяха, до него бяха. Баща, син, баща, син, 12 стих. И до тях поправеше заедно с... Я прочетете. Дъщерите си. Дъщерите си цялата глава е до тя градеше, това градеше, до тя градеше, така градяха, това се градиха. Казаха ли, че ще станем и да градим? Казаха. убеждението се превърна в действие. Когато решим с като църква да работим, нека да станем всички и да работим, а не, не да кажа, брат Сашо казва, хайде да станем и да работим за Бог. И брат Мони казва, да, обаче, и Вики казва, да, обаче, а, ти, Сашко, гради, а ние само ще стоим и ще гледаме. Имаме един познат приятел. Познавам го още от Англия. Видяхме се с него преди много време. Беше дошъл да говори на едно лагерно събрание. Беше понаедрял стабилно. Той просто си беше едър човек, но така беше понаедрял и разказва една история, после се разбра, че всъщност той ми разказа лично, казва аз имам и диабет и така някои други болести ми разказваше, но докато говореше в църквата, разказа една история. Жена му, аз познавам и жена му, защото се ожениха докато бях в колежа в Нюболд в Англия. Жена му е слаба и се занимава със спорт. Той също се занимава с спорт, но го гледа на телевизията. И казва, един ден жена ми казва, искам да спортувам. Добре бе, жена, какво ще спортувам? Искам да се изкача на този връх. Ела и е с мен. И той казва, да, идвам с тебе. Казва, кач, кач, качвам жената в колата, караме до хълма. Казвам, катери си? Ма искам да дойдеш с мене. Казва, ти тръгвай, аз ще дойда. И качих на колата, по пътя огоре, качих се на върха и казвам, окей, ето ме, пак съм с тебе. Казва, тя ми каза, не, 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 това не е спорт. Купи си машина за бягане в къщи. Искам, казва, и ти да тичаш. Вика, добре, не, не може да съберем двамата. Ти почвай първа. Казва, жена ми се качи, бяга, бяга, бяга. Аз си седнах, вика на футойла, пуснах си телевизора, взех си семки и само викам, дай момиче, давай, бяга, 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 добре си. Първа си, друг за тебе няма. Знаете ли, че когато решим всички да правим нещо, нека да го правим заедно. Когато мъжете решиха да градят, всички градяха. Знаете ли, че всички градяха с съгласие какво ще се прави, как ще се прави, какъв материал ще се използва. Ерихонските мъжени започнаха с пластмасови розови тухли и зелено лепило, а до тях мъже, другите мъже да градят с червени тухли 4 на 4 на 4 см и зелена вар, а някъде си по-далече някой просто да слагаше хартийки и да ги залепеше като... Знаете ли какво ще да представлява една такава стена? Това нямаше да бъде стена на голям град, на укрепен град. Когато градим, нека да градим с Божия материал. Нека да градим Знайки с каква цел градим, нека да градим, бо, знаеки, че Бог ни води, като църква, нека да градим не с човешки учения, а с Божието учение. Когато градим, нека да градим така, че да се сработваме с друге, който гради до нас. Представете ли си, ако всички градяха с различен материал, не само, че стената ще да бъде слава, нямаше да се напасват. Точно защото не се гради както аз искам, не означава, че не трябва да градим. Значи Катя казва, хайде да работим в определен район на града и аз казвам, не, аз искам, аз не искам да работя с Катя и за това ще измисля някакъв начин, само и само да привлека повече хора да работят в обратната посока или да не работят с нея, а да работят срещу нея. Понякога не ни са ни необходими врагове, ако ние, членовете на църквата, работим един срещу друг, вместо да работим единно и съединени. Когато Павел, апостол Павел и Апостол Петър пишат, апостол Петър използва, че сме живи камъни, съградени върху основата Христос. Апостол Павел ще каже, че ние сме храм на че църквата е храм на, на Бога на Святия Дух. Ще използва също идеята за храм, когато говори за човешкото тяло. Храма беше построен с идеят от Бог, изисквания от Бог, човешки материал, но за Божия слава. Когато градим, Бог използва нас хората. Но църквата е Божия, нека не градим така, че да се чудим след това как да фиксираме, как да оправим това, което бит, е би трябвало да изградим, а не сме го изградили. Знаете ли защо, има една такава шега, знаете ли защо а, кулата в Пиза е наклонена? Той е шеговито отговор, но има истина, защо... да, защото основата не е била правилно основана правилно поставена, градили са на неправилната основа. Има много истина, но те го казват някой път шеговито. Знаете ли защо някой път църквите ни и, и живота ни в църквата изглежда така малко, от, не малко ми доста отклонение? Тръгнали сме неправилно и не искаме да, да променем дори традицията, която ни води в погрешен път. Но хората решават, ще градим, ще градим заедно. Има и нещо друго. През деня градят, вечер се прибират в къщи строителите и за какво си говорят баща, син, Майката и дъщерята са готвили храната за мъжете, които са граняли. Събират се и си говорят и си разказват какво са изградили, как са изградили, какво е станало. Говорят си за успехите, говорят си за трудностите. Общия живот на Иерусалим става личен живот на всяко семейство. Живота на църквата става наш. Отговорни сме да допренесем за бъдещето и доброто на църквата. И то започва в къщи. Ако в къщи се приберем, и за основно имаме да накълцаме на парченца проповета на проповедник. Да изклюкарим съпругата му, да критикуваме детето или децата, подготвяме бъдещо поколение от църковни клюкари, ако въобще останат в църквата. Шанса ни при такова едно възпитание децата да останат църквата е минимален. Аз ви го казвам, защото съм Чувал и за себе си. Ако знаете какви неща съм чувал за себе си, вероятно ще, намерите, ще направите изход, който още не съществува. Това ми е помогнало до някъде да се науча какво и как да бъда, да намеря грешките, да коригирам себе си, но и да изградя имунна система, че не всичко, което се чува, трябва да влиза в ушите. Имам един колега, с който съм работил две години. Той е от типа хора, на които, ако искаш да му кажеш нещо по-добре за и му дай разрешение, не идвай с проблеми. Той така научи църквата, че когато идват при него, не да идват пасторе, няма тоалетна хартия в женската тоалетна, кой ще я смени? Такова нещо няма. Намира се веднага някой, който да го направи. Нека да не ходим един пред друг с проблемите си и да се опитваме да си помогнем да растем духовно, като си изтоварваме проблеми, а да търсим разрешения. Имаше една сестра в една църква, която винаги идваше с много проблеми. Ей, на мен ми дойде до тук. И когато една година започнахме с нов църковен съвет, аз казах от тук нататък, който идва с един проблем, да идва с три разрешения. И бях така сериозен, както съм и сега. И знаете ли, че тази жена не спомена нито един проблем от тогава? Когато не, хората градиха с Неемия, имаха визия, която Бог им беше дал. Градиха под Божието ръководство. Градиха заедно, но те знаеха, че са граждат град, който ще стои там и след като те не са повече между живите. Моето семейство гради, брат Сашко гради, брат Мони гради, аз разказвам на моето семейство, те на следващото. и това, което сме съградили днес в Иерусалим, ще остане след 100, 200, 300 години. Църквата, която днес е изградена в България, имала своите пионери. Аз бях привилегирован да срещна някой от тях. Данайл също знае някой от тях. Живко, дядо Живко Генчев, помниш ли го? Стоян Ганчев, помниш ли го? Запрям Бръмбаров, помниш ли го? Баба Минка, дядо Георги? Да не, избро... да не изброявам. И ти ги знаеш. И от Куртово си спомням. Да не казвам. И вие знаете някой от тях. Помните ли пастор Васил Иванов? Колко от вас го помнят? Така. А знаете ли, че, знаете ли, че българската адвентна църква е израснала благодарение не само на пастора, а и на много членове, които са били верни и са стояли твърдо за вярата си, независимо от при какви условия. Братя и сестри, Неемия и неговите самишленици градяха Иерусалим. Ние днес не градим Иерусалим, градим църква. Така да градим, че не само стената да стои, но и бъдещите поколения да знаят, че това, което са съградили, са съградили мама и тати, ние помагахме в него, Тоест, децата ни работят заедно с нас за изграждането на църквата, но и за в бъдеще остава нещо, което да е свидетелство за добро. В четвърта глава се започват проблемите. Пета, шеста, седма глава. Всъщност, четвърта, пета и шеста. Ще ви ги сумирам. Санабалат, като чу, че ние сме сградили стената, разгневи се много, възнегодува и пресмя се на юдеите. И започва. Първо присмиваме се. Подигравателно, след това започнаха физически заплахи, че ще дойдат да атакуват немия, е, трябваше по едно време да каже, искам всеки, който гради в едната ръка ми изтрия в другата меч. По едно време Немия се заставя част от хората да градят, други да пазят. И казва, ръбаче че е с мене. Където чуете тръбата, на там се стичайте. Минава време, физическата атака намаля. Започват писма на съмнение. Немия не може да гради. Немия, той не е ръководен от Бог. Немия, той планува възстане. Немия, той иска да стане ваш ръководител. Той иска да стане цар. До такава степен е психологическата атака, че се опитват не само да атакуват, и когато не не се подава, до такава степен е атаката, че започват да манипулират хората около него. Значи пастор Данил Антонов е казал, брата и сестри, Бог ни молихме се, постихме, Бог ни води да започнем работа в меден рудник. На църквата ни се работи обаче, започват да търсят ми днес вали. Знаете ли, че бях в една църква, където много хора не хориха на църква, ако има много дъжд, ако е много топло, ако е много студено, ако има мъгла, защото не могат да стигнат до църквата. След това, обаче, да кажем, преодоляваме проблемите с метеорологическото време, започваме да търсим други проблеми. Започваме да търсим други извинения. И в един момент започваме да критикуваме пастора. Защото той е най-вкусното месо, което някога може да се проведе в църковна касапница. И ако то не е вкусно, започваме съпругата му, или детето, или децата му. И ако не е пастора старейшната, ако не е старейшната дяконка, дя, дя, започваме да се самоизяждаме. И апостол Павел пише в Галатяни 5 глава 15 стих. Тъй като сте тръгнали да се изяждате, гледайте да не се изпоедете случайно. Че като дойда при вас да намеря само кожа и кости. Това го добавих от мене. Неемия не се подаде нито на физическа атака, нито на психологическата атака, Характер, той не беше идеален. И той имаше нужда от спасение и той имал слабости, но той знаеше на къде се води. И понякога, когато атаките тръгнат, независимо дали си на ръководна позиция или не, най-добрият вариант е този, който до сега знаме, дръж курса, който Бог те, на който Бог те е призовал. Да, корекции ще има. Няма идеален и всеки ще се коригира. Не е определено сигурно е видял слабости в себе си, и си е направил сметката, ако аз се подам на тази слабост или другата, ще дам причина на, тези, на моите противници да ме злословят. Бог ще работи върху мене, докато аз работя върху неговата стена. В седма глава стигаме и Немия прави един дълъг списък от хората, които са раб... вече в този град. И знаете ли защо евреите правят дълги списъци? Знаете ли го защо? Имате право да кажете. Първо на първо те искат да запазят винаги поколенията. Кой с кого е свързан? Кой на кого принадлежи? Но и нещо друго. За бъдещите поколения да се знае, че ние градихме, ние сторихме. Оставихме ви спомен, но искаме да знаем и кои са хората. В нашия живот винаги има хора, на които да благодарим. Не само на родителите, които са ни родили. И хора, които са ни помогнали да израснем. Е от, ще, чуете от, ще, ще чуете проповед от Георги Чакаров за вярат, от Агоптах Мисян за науката, от Данил Антонов за значението и смисъл на Господната вечеря, от брат Саш Червенков ще чуете проповед, може би свързана с Христовата любов. Слагам им думи в устата, не знам дали са проповядвали, проповядвали сте със сигурност. От всеки нещо можем да спечелим, от всеки нещо може да научим, всеки един ни помага да се изградим. Излизаме отвънка или тука, си говорим и в дискусията за съпътното училище, аз започвам да мисля върху мисъл, която Ива изподелял или брат а, Колю и, и в крайна сметка какво се получава така, че ние не само сме личност идентична, но в нас има гени от поколенията назад, а и духовни гени, които не правят това, което сме. И когато строежа свършва, 8, 9, 10 глава и така нататък, знаете ли какво правят евреите в Иерусалим? Празнуват. Точно така. Да празнуваме Божията любов, да отпразнуваме постижение, е един вид паметник. Съботата е паметник във времето, нали? Тя не е обект, който да принасяме. Тя не е един камък, тя не е едно дърво, тя не е един компютър. Това е участък от време, паметник, поставен на края празненството на сътворението и сега е установен от Бог. И сега евреите свършват с градението на град Иерусалим и празнуват. Когато Бог ни води, имаме постижение, нека да оставим паметник. В една църква, която познавам и съм бил там няколко пъти, в Канада говоря, назначават човек с църковна отговорност, църковен историк, който е длъжен да записва събития в църквата, за да може след време, когато църквата иска да си спомни какво е било, отварят и казват, ей, верно бе, 2011 се молихме за, 2015 се молихме за, има хора, има хора, които си имат списък за кого да се молят. Миналата година ме пита, трябваше да споделя два случая за молитва. Това са моята майка и майката на моята съпруга. Хора, които не са ги виждали, се молеха за тях. Знаете ли, че имах Париж, църквата Париж в Онтарио се е молила за църквата в Бургас, без да са срещали никой все още. Те не ви познават и вие не ги познавате. Аз ще направя снимка, за да им покажа кои са хората, за които се молят. Това е църква, на която ако им кажеш имаме нужда за молитва, се молят. Аз съм ви разказвал този случай. Всяка събота, почти всяка събота след богослужение се събира един кръг и се молят. Един човек може да се помоли, но се молят за определен случай. Ако вие кажете да имаме нужда от молитвен дом, аз ще им предам. Нали това е нуждата за молитва? Те ще започнат да се молят. Няма да се молят седмица-две и да прекъснат докато могат да се молят, ще се молят. И това с отговорените молитви, постиженията, опитностите стават онзи градивен материал, който Бог ни дава, за да го запазим за в бъдеще поколение и да го предаваме. И така, книгата Неемия от 13 глави ни показва, че Бог може да работи и работи с хора. Когато един човек като Неемия с виждане за в бъдещето, Мотивация и желание за работа намери съмишленици и всички заедно градиха и работеха, се стигна до успешното завършване на стената. Един паметник за това какво Бог е правил с онзи народ. И днес Бог ни дава паметници, които да, да имаме и да пазим и, и да ги оставим за другите поколения. Народ, който запомни кой, какво е правил и как го е правил, за да може, за да може този град да остане едно свидетелство, за да може тази църква да остави едно свидетелство. Представете ли си, представете ли си след време на небето, се срещаме и събираме и говорим и започваме да чуваме кой какво е направил или кой как, извинявам се, кой как благодари за това, че какво ние сме направили те да бъдат спасени. На един сме казали добра вест, на друг те трябвало да го коригираме. Някой да ни благодари за това, че ние сме им помогнали да, сме, да са на небето. А може би и ние ще намерим някой, на който да благодарим за това, че ние сме там. И така книгата на Неме ни показва, че с Бог имаме успехи. Нека да градим заедно, нека да работим заедно, нека да държим заедно Божията ръка и да вървим напред, така че Бог да ни помогне. Това, което Бог е заложил да се постигне за Неговото дело тук на тази земя, да стане реалност. Амин.